Фърден продължава, чухме изявление на премиера Николай Денков. Връщаме се в студиото и започваме разговор по, може би, най-актуалната тема. За днес край на дерогацията на вноса на руски петрол в България от днес, 1 март. На гости ми е Никола Янков, икономист, бив член на надзорния съвет на Лукойл. Здравейте. Добро утро. Господин Янков, вие бяхте един от хората, които през цялото време обясняваха, че дори без руски петрол българската икономика ще продължи да работи и да работи на нормални темпове. Днес всичко приключва, не може да внасяме руски петрол. Ще се срине ли българската икономика, ще стане ли 5-6 лева горивото? Кажете ни какво да очакваме. Знаете, че има такива... Аз подхождам малко с хумор, но знаете, че има такива нагласи сред една част от обществото. България винаги е работила и без руски петрол. Както стана ясно през последните няколко месеца в хода на дебата по дерогацията, Лукойл Нефтохим е работил в различни периоди с различни проценти неруско гориво, включително над 60% от вноса в Бургас е било от нефт извън Русия. Просто в момента този процент ще стане 100. Това не е трагедия за никого. Както забелязвате днес, живота продължава и никой не е умрял, както се твърдеше. Всъщност, то дори не е от днес, от няколко месеца, може би Лукойл прогресивно намалява доставките на внос на руски петрол. И всъщност, доколкото ми е известно, последния месец въобще не е внасен такъв. Точно така, след нова година прогресивно започна спад на вноса на руско гориво в България. Сега, това нещо се знаеше от експертите много добре от самото начало, още преди 2 години, когато България поиска да се получи това изключение, което се получи без някаква конкретна причина. Още не можем да разберем като граждани защо, кой, с какви аргументи поиска да се продължи вноса на руски петрол, така че България да даде в край на краищата 3 милиарда долара годишно на Русия от това нещо. Аргументите са ясни. Те бяха артикулирани. Има опасност за доставките през Босфора, Ердоган не, може това да спре това доставки. Всички много добре знаеха, че... петрол минава през руски терминали и така нататък. Всички много добре знаеха, че това не са верни неща. Това са лъжи. Лъжи. Добре, пропаганда. Хората, които защитаваха дерогацията, бяха така наречените евроатлантически партньори в управлението. Говорим по-скоро за продължаваме промяната. Именно съвсем за това... друг е въпросът за иронията в това. ГЕРБ да разказват, че се борят срещу Лукойл, имайки преди, че 12 години никой не спря монопола на Лукойл на пазара. Така е. Именно за това е трудно да се намерят конкретните аргументи. Все още това нещо не е ясно на българските граждани. Защо, с какви аргументи се плашиха хората толкова време, че всички ще умрем. Буквално. Добре, тогава в такъв случай идва един въпрос. Вие сте бил член на надзорен съвет на Лукойл. Тоест, това за нашите зрители обясняваме така разговорно казано държача на златната акция на държавата в предприятието. В момента също има такъв човек, който беше смени предишния дългогодишен член на надзорен съвет. Тези хора, които са там, имат ли някакви права в управлението на Лукойл? Могат ли да излязат пред обществеността да разкажат за какво става въпрос? Защо е нужно ние да гледаме едни политици, които се дърлят в Народното събрание, подмятат някакви числа и объркват още повече население, при положение, че има човек, който е вътре? Този човек не е вътре. Това е нещо, което трудно се обяснява на повечето хора. Представителя на държавата в надзорния съвет няма никакъв контрол върху оперативното управление на компанията, нито получава цялата информация за конкретни сделки, цени, себестойност и търговска политика. Той има право на вето само за определени решения, които са предвидени в устава на дружеството и които касаят генерални неща, като прекратяване на дейността, ликвидация, смяна на предмета на дейност и така нататък. Тоест, в този смисъл, така наречената златна акция не е инструмент на държавата за намеса в дейността на Лукойл. Това често се бърка в публичното пространство. Добре, де, тогава става още по-странно. Самият представител на държавата в Лукойл няма право на, как да кажем, по-скоро оперативни решения никога да участва не е имал. В част. В същото време държавата в лицето на финансовия си министър при няколко месеца обяви, Лукойл се продава. Ходи в Америка, говори там за тия неща. Държавата изглежда, участва активно в продажбата. Имаше предложения за евентуалния нов собственик да минава през одобрение на Народното събрание. Малко съм объркан за ролята на държавата в търговията с горива в България. Не би трябвало да има роля на държавата в търговията на горива, както не би трябвало да има роля на държавата в търговията с чорапи в България. Няма никаква разлика. Изказванията на български министри, включително на министъра на финансите, са странни. Изглежда странно, звучат странно.
на всички инвеститори, защото държавата няма роля. Това изглежда като натиск и всъщност това според мен е и пиар акция на министъра на финансите да покаже пред българските граждани, така наречената евроатлантическа общност, че той едва ли не се бори с Лукойл, за да разсея съмненията, че той е бил по някакъв начин зависим от тази компания, подкрепяйки дерогацията за години. Господин Василев казваше, че продажбата се готви заради засиленият институционален натиск над Лукойл. Все още трябва да го видим какъв е този натиск. Всъщност натиск върху Лукойл няма. Имаше протекция на Лукойл с добра печалба за компанията. Плащат уж данък свръх печал. С 11 месеца закъснение. Ние не знаем беше, и още колко са платени. Да, която беше благодарение на бездействията на българското правителство, включително и сегашното. Така че трудно е така да определим тези изказвания като някакъв вид натиск върху Лукойл. По-скоро пиар. Ако погледнем исторически от момента на приватизация на рафинерията до ден днешен, каква е ролята на Лукойл в българската икономика, по-скоро позитивна или по-скоро отрицателна? Знаете защо ви питам? Има съмнение, че въпреки, че и сега по време на дерогацията преди това купуват по-евтин петрол, го продават на българските търговци по-скъпо, че не плащат достатъчно данъци, това дори не е съмнение, в продължение на години корпоративен данък Лукойл не плащаше в България, ако трябва да бъдат точно 2007 година. Започна намаляването, 2009-та въобще не се плащаше корпоративен данък. Можем ли да поставим някакви във времето положителна или отрицателна оценка на Лукойл за българската икономика? Лукойл е една от най-големите компании, за Нефтохим говоря, пък и за другите операции на компанията Лукойл България, складовете на едро, веригите бензиностанции, те имат много бизнес тук. И като такава са важни работодатели и големи инвеститори. Но в крайна краища те работят в рамките на законодателната среда на България. И държавата трябва да налага всички правила към тях, каквито важат за всички останали оператори. Лукойл не плаща данъци, защото имаше право да не плаща данъци. Вие, ако имате право да не плащате данъци, ще плащате или няма да плащате? Тук говорим за така нареченото трансферно ценообразуване. Да, след като държавата позволяваше тази практика, легално говоря, никой не е правил нелегални неща, разбира се, няма компания, която доброволно да се самооблага. Няма компания, която да намали цените си и да не злоупотребява с монополно положение, ако Комисията за защита на конкуренцията се затваря очите години. Всеки търговски оператор естествено се опита да се дигне печалбата. Това е нормално поведение за всяка една компания, независимо дали се казва Лукойл, Shell или Apple. Но тук е ролята вече на държавата и на държавните регулатори да изпълняват закона, да го прилагат правилно. В случая в България дълги години, по-скоро повече от 15, ролята на Лукойл беше защитавана от различни правителства и практически всички регулатори. Тоест техните маржове, тяхната пазарна позиция беше пазена дълго време. И от асоциацията на Петролната и газова асоциация и от Лукойл, и включително някои представители на властта, предишната и настоящата, казват постоянно, че горивата в България всъщност са най-евтини в цяла Европа и това се дължи благодарение на дерогацията и на това, че има възможност да внасяме по-евтиният. Имахме възможност да внасяме по-евтиният руски петрол. Преди предаването обаче, това си говорих, това не е вярно. Представителите на Петролната и газова асоциация не са изказвали такова мнение. Да ме извиняват, значи, ако съм объркал. Те не твърдят, че поне доколкото аз съм запознат с техните пресъобщения, че вноса на руския петрол е причината България да има най-ниските горива. Първо, България няма най-ниските цени в Европа, средноевропейски цени. В Германия са по-ниски от българските. Като махнете данъците. Аз това исках да обясним. Нашите зрители знаят, върху горивата се начислява и така нареченият акциз. Акциз, който в България всъщност е на най-ниско ниво в цяла Европа. А какво става, ако махнем цената на акцизи и всички данъци от цената на горивото? България къде ще се намира тогава в класацията? 12 европейски държави имат по-ниски цени на горивата на вътрешния си пазар от България. Ако махнем акциза и ДДС-то, големи държави като Германия включително, така че България няма евтини горива. Това на какво се дължи? Защото може да бъде и пазарно обяснение. Там имаш много повече потребители през много по-нисък марш, може да могат да работят компаниите за сметка на количеството, което продават. Не. Германия не внася руски петрол. Тоест причината България да работи с руски петрол, тоест работа с руския петрол не води до по-ниски цени, това исках да кажа. И всъщност, както се забеляза, имаше и публикувани данни от митниците миналата година, се оказа, че България внася руски петрол на цена, която е над, значително над границата от 60 долара на барел, която е санкционната граница за руския петрол и е стигала до 89-90 долара на барел през октомври месец миналата година. Как тогава накрая излязохме с милиард и половина недосъбрано ДДС от внос?
Ами, това е въпрос към министър на финансите всъщност, но в края на краищата България трябва да е ясно на всички, че не е внасила ефтин руски петрол. Ние сме плащали всички скъпи горива и скъп внос и печалбите, от които са оставали в Лукойл в различни структури на компанията или директно в руските поделения на компанията в случай на покупка на петрол оттам. Може ли да обясним на нашите зрители накрая, ако последва повишение на цената в момента, включително тия 2-3%, за които заговори вчера, че всъщност това е продиктовано от пазарната конюнктура въобще при търговията на петрол, а не става въпрос за руски, неруски, казахстански, саудитски и алжирски петрол? Разбира се, петролните цени са международни борсови цени. Тяхното колебание на дневна база може да бъде от няколко процента. Така че това е нормално. Днес може да се нагоре с 2%, утре може да се надолу с 5%. Това не е никакъв проблем и не се дължи конкретно на начина на работа на Лукойл Нефтохимия и на източниците на гориво. Защото горивото, което те купуват, т.е. на горивото, суровината, която те купуват, в случая е с международна цена. Трябва да обясним на нашите зрители, че всъщност международната цена на петрола, на нефта, всъщност до голяма степен зависи, или по-скоро доскоро зависеше от един официален картел, който имаме в международната търговия, ОПЕК плюс, който членува и Русия. Всъщност могат да контролират цената, казвам го за зрителите, през намаляването на добивите. Вчера беше потвърдено, че Саудитска Арабия, например, един от най-големите производители, ще продължи да задържа цената на петрола надолу. Обаче се забелязва нещо интересно напоследък. САЩ успяват да увеличат резервите. Цената не изхвърча така нагоре, както би трябвало да очакваме и каквито биха били желанията на картелните държави. Те, между другото, повече са такива авторитарни режими. Да, всъщност се превърна в най-големия износител на петрол, изненадващо за повечето наблюдатели през последните няколко години. По-голям от Саудитска Арабия, по-голям от Русия. И това е причината цените на международните пазари да се държат в някакви нормални граници. Ако САЩ се оттегли от пазара, това ще доведе до значителен скок на цените. Така че тяхното производство, производителите, американците и това, че те изнасят активно в момента, позволява на всички ни да живеем по-евтино. Добре, много ви благодаря. Никола Янков, икономист и бив член на надзорния съвет на Лукойл Нефтохим, ни беше на гости. Говорихме си за 1 март, отпадането на дерогацията за внос на руски петрол в страната. Чухте какво ви каза експертът, чухте и въобще какво показват данните. Драма няма, икономиката българската няма да свърши без руски петрол, дори напротив, продължава си живота както беше, по същия начин, както се случи и с спирането на вноса на руски газ от 27 април 2022 година. Видяхте, че нещата се случват по нормалния начин. Днес дори цената на газа е близо 10% по-ниска, отколкото преди спирането на газа за България. И въобще европейските борси показват същото. Така че живот без Русия в икономиката ни има и той най-вероятно ще бъде по-добър. Продължаваме натам, реклами.